Здравейте всички, аз съм Морда, това е първият ми клип в този канал и да, първият ми клип, както виждате, започва с един Minecraft Survival, който Род ще кръстя... Как ще го кръстим? Абе, сега ще видите. Така. Те ще се казва Murder Survival. И така ще се казва също и в YouTube, така ще го пишем. Някакви глупости, които мога да добавим. Бонус чест ще бъде. Така, очиц. Не, няма да съм така. Някакъв сит, така да сложим. Ще сложим Murder. Добре, е това. Чакайте сега. Това ще изсидам. Murder Survival. Опа. Така може да сървава, така и стартваме, което е, да, стартваме просто. Сега може и да залагва от начало много, което е единствен първият проблем мой, че ми лаги ужасно много, като снимам с Fraps. Затова, че може да ми напише в коментарите някаква програма за снимане, която да е малко по-хубава от Fraps. Fraps прави качествени видеота, обаче просто тя е за силни компютри. На мен особено въобще не ми върви добре. Ще спра клипа за сега да се генерира тук чънкови и всичко да ни лагва. Да, защото в момента... Не, нещо в момента е забило. Да, ще почакай малко. Да, ще пусна като за всички чънкови. Така, надявам се да ни лагва в момента. Защото като гледате в момента аз не виждате обаче... Опа, кой това не сега? Как са тия фрейм дропове? В момента аз играя с 30 FPS и ми лагва. Опа, вижте само какъв лаг. Да. Сега, тези фрейм дропове как ги мразя само. С две думи винаги е така. Нали, като си старта някакъв урод, тия кошки може да ги избием. Ето си пусна на easy. Ето видите, само видите какъв лаг. Супер лага! Изнервям се по този начин. Да. Нататък, да, ще отидем към това. Към пустинята. Избим тези кошки. Да. Ние сега, колко много коне, можем да ги избием за кожа. Ама те пускат кожа, сякаш на 4 коня и една кожа ще пусне. То сериозно си така. Аз съм се опитвал да фармя кожа от коне. Никакъв начин да фармите. Кой това са? Къде тия глупости, къде са генерейт, нали? Така, тук ако си имаме още кокошки, май тях няма ги избиваме. Кравички, което е супер. Опа, колко бързо гладнях. Добре. Чайте да намалям музиката. Колко бързо гладнях само. Това, че знаете ли какво ще направим? Ще си пуснем записал за сега, защото в момента нямаме никаква храна, нищо. Пък, ето видите си, гадни фрейм дропове. И да, виждате, че няма да можем да оцелим. Охо, каква яка планина. Това тук долу може нещо да направим. Отидем на планината отгоре. Да отидем горе на тая яката планина. Опа. Вижте само как лагва. Това много надразно така. Опа. Село. Лагна ми и видях се, намерях село. Аре, може ли да така да ми лаги, видите как ми лаги, може ли, Може ли да... вижте. Аз знаете ли кой ще направя? Две думи да не ви много... Защото лаги много клипа в момента. Ще разгледам селото, ще намеря място, където ще се застроим и ти няма да преш така, чу ли? Да. Стига, обира фермите. Това, че да ще намеря място за живеене и ще върна. Така, върнах се. Да, както казах, че ще намеря само място, направих малко повече работи. Почнах тук, не съм го довършил, започнах тук и на начална къщичка, която е навътре. Намерих някакво айтеми, хора да копа малко. Дърво събрах много. Аз пък много. Малко така някъде да стигне за тази къща. Там по-надолу има една гора. Да, книги взех от там.
Полища андесайт го събирам ще правя ферма за вилджери с него. Ще видите как. Лесно не е много трудно. Да, тук съм направил една ферма за дървета, защото съм все пак в савана и в саваната, както знаете, не са толкова много дърветата, нали, нормалните. Сега аз тук някъде, ето ги зайците, намерях зайците, както казах, искам да стъклам, да си ги привлека. Само да намеря дали има още зайци или трябва да ходя чак на планета отгоре. Аз то сега ще го привлеча пък. Опа, аз още съм написал, което много ме дразни, затова тук е мината. Затова мисля сега да направя. Аз мисля само да им направя едно малко, една малка една дупка. Ще ги размножа тук вътре и по-нататък ще ги преместя някъде. Така. Вземам морковите. Ето вече паднаха саплинги. Само 2 саплинга. Да, същата работа. Морковите, ето ги. Мисля да се направи сега една ферма за моркови. Къде си бе, заек? Ела тук. Ела ате. Така. Къде е то? Ето дупката. Често трябва да го бутнем вътре. Опа, така. Сега да видим други зайци. Зайците, да, в момента такова. Искам, защото заради храната и заради кожата, която може да събирам от тях. Няма да е нещо много, което ще изкарва много кожа и нещо. Още зайци няма ли някъде тук? Къде са своите приятели, бе? Кажи. Трябва има тук някъде още зайци, аз видях одеве. Аре бе, няма ли бе? Но той е някакъв малък заек, то... Ела. Ти ще дойдеш? Тук, аре. Айде. Имаме си... Ти всичките някакви само различни. Да, те нормални са като кравите, като овцете да са някакви момни, като постоянно трябва да спираш да ги чакаш, да, те си толкова бързи колкото вас. Защото те скачат все пак. Това в този виледж, не знам. Опа, сега да намерим място, безопасно място, дето... Опа. Къде е другия? Сега. Безопасно слизане, бе. Те ще се избият и аз. Вижте, са много умни, бе. Пети малумите зайци. Как се изтрепат. Скачат от високо. Аре, лати вътре. Така, хоп. Искам да видя какво ще се получи от тези двете зайчета. Я да видим. Такова с малко. Имаше нататък и коне, видях. Трябва да си направим конюшна, което също мисля да стане скоро. Да, сега първо, мисля аз май пак нещо да спра клипа днес. Или пък да видим айрана докъде е стигнал. Айрана 29, айран, добре. Ще направя фул броня. Аз бутушки вече си имам. За да намеря ги в този пекарната е там. Ще още 17 има. Добре, значи аз ще направя сега и кирка. И всичко там. Меч, кирка, лопата. Така, един меч. Една кирка. Една лопата. И една брадва. Така. Не, те с морко и трябва сега да ги насадим някъде. Да, тези торчи ще ги вземем. Да, за сега това аз съм все пак още написал. Това че да. Значи в момента билдови някакви няма да правиш и такова. Може... Аз ще спася клипа. Ще покопам още малко може би. И да, ще се върна пак след това. Ай. Върнах се отново. Има малко промени с мястото. Аз реших така да поиграя малко докато не снимам, защото да... Само си оправя микрофона. За да може да не ви става толкова скучно от начало, защото от начало всички работи, които правим са много умни и са скучни. Тъй че да,
Ой, спрял да ми лаги, което е супер. Сега да не говоря нищо, че сега пак ще почне. Да, ще ви покажа какво съм направил. Тук съм изкопал това, което тук ще е вътре самото място. Тук с вас малко ще го поправим вътре. Не напълно ходя да копам айрон, още айрон и голд. И диаманти. Сега ще направим една дайманта кирка. Да видим така. Не. На диамантина кирка. Стей. Да, кофа трябва да се направим. Само да взема 3 айрон, 3. Така. Сега. Ще правим един портал. Не знам къде ще е този портал. Ще намерим място. Няма да е някъде навън. Не, сега не ми кажете, че тук няма вода. Добре, има е там. Да, тук е този санд. Ще го... да, се събрах с такова. Сега ще покажа тук зайци. Ето ги. Опа! Как е умрял този заек? Дай да ги размножим. Имам още 17 моркова. След като направим портал, ще отидем до селото. Да видим дали там някъде, дали има останали моркови там. Сега. Не бе, добре. Значи нас не трябват в момента и за енчант... Не, енчантни тела няма ми стигнат. Тъй че да, ще се върна като изкопая тук самия обсидиан, защото в момента е скучно как копая. Да, ще се върна като изкопая там 10 обсидиан. Събрах 10, да, 10 от толкова ми трябва. Обсидиан, сега ще се направя запалка. Чайте, имам ли? Да, имам айрон за изпекан. Ще направим, опа, тук редстон, виждате къде съм намерил. Твичи, да, ще сложим и другите работи просто вътре, тук е релс, намерях и нали майншафт. Така, този диамант и ние ще оставим вътре. И ще седим топалката, да. И трябва да направим ферми, такива временни ферми, защото направо сега да кажем и тук е тъй. Ще е супер място за своя портала. Защото не искам да е някъде на повърхността, ще изглежда много грозно, защото аз се опитам да направя нещо като селце, мъничко, а не някакъв, да има някакви портали там. Просто ще изглежда много тъпо за мене. Не знам. Това още ще дигне. Така, значи те. Сега тук тия двете. Искам просто да видя къде ще ме пусне. Да видим. Дано да има някъде фортрес до мене, защото... Да, ще ми трябва. Дано. Фортрес. Как мога да ма спомня такова тъпо... Опа, спокойно. Как мога да ма спомня такова тъпо място, не знам. Чай да взема малко... Такова, че ще ми трябва... Малко... Голстон. Само искам да изляза там да видя... Да видя дали има сериозно някъде нещо, не замък или... Да. Чай да сдигна малко... Поне те на 6. Малко ще лагва сега. Ама това няма да е проблем. Само е те да видя дали има фортрес нещо. Така... Опа, фортрес, голям кеф направо. Мале какъв сарам в момента, че намерях, че близо до нас има фортрес. Опа, тая лава. Не. Добре, този фортрес ще го експорнем. Да, може и да стане това в следващия епизод. Не е сигурно. Но, да. Важното е, че имаме фортрес, който е близо до нашето порталче. То кварц ще го обера по-нататък, ще ми трябва. Първо, ще ми трябва за левел. Второ, ще ми трябва за... Да, искам да правя... Ще направя път до този фортрес, нали, с път ще отивам там. Да, съм още написал, което много ме изнервя мене, защото нямам храна, за това, че сам след като ми първо ще почнем вътре да строим. Това, че ще вземем дърво, това дърво съм го събирал тук. Това също ще го оставим, имаме дърво, да оберем тези също. Тези дървета също ще ги оберем. Така, само някакви звуци чувам, които ме изнервят. Така, готово. Те сега лицата ще опадат. Сега да влезем вътре. Смисъла ми...
Това тук го правим. Значи започваме с първата работа, което е това. И тя е тук като гради или нещо такова, нали, да заприличат на гради. Смисъл е като сложим само тези дърво, изглежда добре за мен. Така, тук ще има честове, това са на също, тук ще има път надолу, което вътре ще има много още работи. Да, тази идейка с тази стена, сега ще видите как ще направя. Видях от един ютубър, който много ми хареса как се получи и реших и аз да го направя. Някакъм кой е. Просто да знаете, че съм видял. Така, сложим малко и така, сложим. Тук ще сложим те нормално. Да, тук се излизаме вънка, нищо. Или пък тук, знаете ли, какво можем да направим? Тук може да ги махнем тия дървета. Имам идея. Сега ни даже взехме глостон, който е супер. Ще направим малко стълбички. Тези стълбички. Да, аз направя всичко. Така, лампи. Ще направим сега, ако биш. Тей. Аз съм забрал да играя Майнкрафт. Ще ни трябва две. Така. Ще направим две ръчки. Опа, тей. Сега. Не знам дали ще изглежда добре или дали ще се получи нещо. Ама съм намислял да осветя по един начин. Сега, тук така. И тук ако сложа вънка лампа. Да, тук ще стане супер, защото и вънка ще осветява. Само че проблема е, че някъде трябва да измислим къде да сложим. Да сложим някъде това. Ако сложа тук, и ще трябва да го закрия с дърт, което е. Няма да е някакъв голям проблем. Ще трябва да направя така. Добре, това. Значи ще и така с дърта. Това ако помахна, не ще вижда. Не, така е супер. Ще видим тия торчове да ги махнем. Тук знаете ли какво да насложим? Тук можем да сложим слабове, два слаба. Ще им дали ще изглежда също добре. Не съм се концентрирал, не съм решил напълно да е това този дизайн. Може и да направим някакъв друг дизайн, но за сега ще видим. Ако сложа тук. Да, това може да е така. Да, това е супер така. Там нали ще има ватички с цветенца. Сега, следващата работа, пак същата, така и лампата тук. И сега пак осветяваме по същия начин. Ако сложа... не, тук няма стане, значи тук ще. И тук пак го закрием така. Да, е така. Да, добре стана. Стана добре. Това тук вътре, не знам, ще го закрием просто с луден планкове, няма да стили, ще го закрием. Не, ще го закрием на такова дърво, голяма работа. Ще ми поднее малко повече. Ама ще изглежда по-хубаво. Така. Тук пак ще те, обаче сега тук аз не имах градки, имам само две. Не, имах в честа повече. Къде са тези градки? Тук са. И слабове, които ще направим още. 15 слаба. Сега. Ще видите как ще го направя. Значи така. Така. Хоп. Така изглежда доста добре. Радвама. Да, това значи така. Ето така ще е. Така е добре. Тук ще има често и както ви казах. От тази страна същата работа ще е. Нали, също ще е. Да, по-да мисля да го направя от Andesite или Andesite на връзка. Да, ще изглежда доста добре. Така. Покрива се колебая как да бъде. Искам да е някакъв леко детайл, такъв да е детайлен покрив, да не е нещо просто те. Искам да е детайлен покрив. Така, сега това така. Или пък така е добре. Така е супер. Това също тук ще го направим те. Тук ще има път за надолу, мисля, че не съм сигурен.
Да, може и да направим, да може да направим фермички. Ще направим вънка една ферма, която също ще е, нали, така, тя ще е автоматична. Обаче ще е вънка. Така, това за сега никак не изглежда зле. Изглежда дори доста добре. Това е статейши или това ще го, може да го шивим как ще е. Пода ще го оправим, това ще го направи извън, докато не стигнем, защото и често и също ще нафармя дърво, защото това дърво не мисля, че ще ми стигне за толкова много често и. Да има често и, защото все пак ще им потребват някой път. Сега, следващото нещо, което съм намислил аз още да правим, беше да направим фермички за моркови, тук да не е пораснал някой, да, пораснал е дърво. Да направим такова фермичка, ама тя е импровизирана, да не е, просто те да има. Тя ще направим тук и да ни пречи там до къщата. Да, трябва да направим едно хол, едно хол. И както с ферма също трябва да направим, ще ми трябва кактуси. За боя. Както една събрал съм си, обаче това ще стане в другия епизод вече. Или в по-другия. Villager ферма ще правим, много работи имаме да правим. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Да кажем сега, тук ще, значи сега, опа, ще го смачкам, да дадем още вода. Ще направим един Infinity такова, безкрайен източник на вода, за да не ходя само до той. Да не ходя само до там да събирам. Така. Щом искам 4 да са, ще трябва значи да направя още 4. 1, 2, 3, 4 и тук да го сложа. Така. След това пак правя 1, 2, 3, 4. Опа. Мисля да стане голема ферма. Така. 3, значи сега пак 1, 2, 3, 4. Тук вземем още. Мисля да направя още една кофа. 1, 2, 3, 4. Тук още. Значи не, тук ще 1, 2, 3, 4. Пак ще има вода. Така, това мисля, че тази големина ще стигне или... Стигне. Пак 1, 2, 3, 4. Вземем пак вода. Тук 2, 3, 4. Не, тук няма да ми трябва. Да, тук няма ми трябва. Да, това ще и те, аз ще го довърша цялото. Ще го направя и ще се върна пак. Стои, че да. Така, върнах се отново. Честрумът е готов, завършен. Да, завършен е. Сега ще ви покажа как изглежда на мен, не знам. Правил съм и по-хубави честрумови, то е... Нали, по-хубави съм правил, то също е добър, нали, също ми харесва. Но да, има и по-яки, които съм правил, което да. Сега ще ви го покажа, това е то, ето това е така. Това нареших да е с такова, как скажеш и Polished, Diorite или Diorite, тук с Andesite и тези тук работи, които ги направя в клипа и честови, които още не са пълни с нищо. Тук не знам, тук може да има още нещо, може да има портал или нещо, надолу да има някакви стълби. Сега, да. Тая градинка тук е също почти готова. Да. Две думи. Да, надявам се самия клип да ви е харесал. Това ще е за този клип. Лайкайте, абонирайте се, дайте, нали, положите вод. Да, ще има още епизоди. Да. Аз бях Mordor, това беше Mordor Survival епизод 1 и чао.